здравейте! Аз съм Ванина Ханджийска и съм моден блогър, създател на блога StaraInspiratrice.com. Преди няколко години не предполагах, че моята мечта, която е свързана с модата, ще стане реалност и освен това ще съжителства с дългогодишната ми професия, която може да ви се стори малко странна на пръв поглед, защото аз се занимавам професионално с комуникации и пиар в финансов сектор. Много хора са ме питали каква е връзката между света на финансите и този на модата. Ако комуникациите са моята професия, която много обичам, то модата и разказването на модни истории е действително една сбъдната мечта. Мечта, която имах още когато бях на 16 години, но нямах никаква представа как ще се реализира. Преди около 5 години, буквално една сутрин се събудих с идеята, че мога да създам своя онлайн пространство, в което да разказвам истории за мода, за млади и талантливи дизайнери, за марки, които наистина харесвам. Момичета, знайте, че ако много силно желаете нещо, мечтаете за него и то е в мислите и в сърцето ви, животът ще намери начин в правилния момент да ви срещне с него.